Здравейте, да ви споделя една случка, която имахме тези дни с един наш клиент. Човека има X5 BMW, което се ревизира при нас от известно време. Свърза с нас поради проявен проблем на airbag системата. Най-вече на пасажирския, и след направена проверка, така да направим проверка. Кликаме. Ето е. Даже X5-цата е 2010 година. Така, щракаме на технически кампании и виждаме тук, че BMW са обявили кампания за подмяната, препоръки за подмяната на пасажирския airbag и на шофьорския за автомобили, които са за американския пазар, като е включен също и препоръка за подмяна на предния задвижващ вал. Сега собственика вече има записан час, частите са заявени в BMW. Се оказа, че неговата кола спада към една група, която имат дефекти заводски на пасажирския airbag и тези, които са към американския пазар и на шофьорския. Съответно човека искаше да се отстрани проблема. Единствената стъпка беше да се подменят airbag-ците. Свързахме се с BMW, с представителството на BMW в Бургас, които не след дълго ни върнаха обаждане с предложение да им предоставим ключа на колата, за да заявят нужните части и за да извършат ремонта абсолютно безплатно. Защото BMW са стартирали кампания за отстраняването на този дефект и така на човека му спестихме хиляди левове. Ние не успяхме да направим някаква печалба от този случай, но успяхме да спестихме на нашия клиент солидна сума по демонтаж, монтажа и частите, особено по ремонта, защото не знам дали знаете, но пасажирския airbag на тази кола, за да се подмени, е нужно да се демонтира цялото арматурно табло, което е доста трудоемко и съответно е доста скъпо като услуга. Сега се сещам и за още един такъв подобен случай, който имахме. Имахме един клиент, който ни потърси за преглед на кола, която искаше да закупи. Човека беше от друг град. Насрочи си час. По време на огледа и на проверката основната се оказа, че и неговия автомобил става дума за Seat. Seat са напуснали кампания за подмяна на механизъм на предния капак, защото са установили, че той дефектира и капака се отваря в движение. Посъветвахме го съответно да се обърне към представителството на Seat, който е за неговия град. И след известно време той се свърза с нас да ни благодари, понеже те са го приели, са направили този ремонт абсолютно безплатно. Надявам се това да е полезно за собствениците и се надявам да са попаднали на други такива наши колеги, които
проверяват сервизните бюлетини и могат да се възползват от кампаниите, които се стартират от производители, защото има доста такива, които са установили дефектни възли и компоненти и са предприели действия да ги подменят за тяхна сметка. Надявам се това да е интересно като информация. Интересувайте се, производителите при установен дефект постоянно стартират такива кампании за отстраняването за тяхна сметка, независимо колко е възрастен автомобила, на каква възраст е, дали е гаранционен, след гаранционен, и да спестят много голяма сума за ремонт на самите собственици. Благодаря ви, всичко хубаво ви пожелавам.